Тя е много стар инструмент, идва от траките. Това е една старинна култура, която е вързана с мистика, има обвита в мистични ритуали и така и свещено действие, за които ние, съжаление, не знаем много. Но все таки гайдата е много съкровенна и много специална, родовската гайда е специална. Според мен гайдата преди всичко е душа, защото тя е отражение на душата, на всеки свирач. И при всички случаи в тази душа има и огън, и вода, и гора, и камък, и всичко има. И хубаво, и лошо. Това е родопската каба гайда, която е характерна единствено и само за родопите. В целия свят тя се свири и се така звучи по този начин само тук в родопите. Това е характерно и се свири една родопска пентатоника, която е уникална и никъде другаде по света не се забелязва подобна подредба на тонове. Граница няма от най-малки от 5 годишни до 105 годишни свират на родопската гайда. И може би уникалното е и в това, че тя дава живот, дава една положителна енергия, едни положителни емоции, които помагат на тялото и на душата да се освободят. Гайдата е била и лечител, значи тя до определена степен е лекувала хората. Тя е била психоаналитика, ако щете. Най-старите майстори не са си правили един на друг гайдите. Всякой си е правил инструмента и всякой е извършвал с него свирнята или свещенодействието, защото, примерно, да свириш на сватба е имал привилегията само най-добрия. Не е можел да свири всякой. Сватбата е един ритуал, едно свещенодействие. На всеки майстор гайдата е звучала коренно различно от другия. Значи само по звука, не после по свирнят. Най-напред, когато чуят самия звук, казват, а това е еди кой си. Аз се вцепенявам от мисълта, когато си представя, че може след 10 години всички гайди да звучат еднакво. Това е най-лошото, което може да се случи. Чужденците искат да вземат по-скоро атрактивната част на страната, на нещата, отколкото така до майсторлък трудно могат да стигнат, защото това човек трябва да го носи по някакъв начин. Българския фолклор, ние го носиме генетично, не го осъзнаваме, но това е така. И в този смисъл е много трудно един чужденец, австралиец или поляк да се научи да свири родопска гайда. Има хора, които правят доста сполучливи опити. Така, но това не е истината. И тук казвам как фарса и триумфа вървят ръка за ръка. Възможно е, когато чуя някой там, че един такъв колега свири на наш инструмент, казва, бе, това ли е родопската гайда? А всъщност тя не е точно това, разбирате ли? Така че много усилия коства да се научи човек да свири на родопска гайда и така добре да се научи. Както всеки един инструмент, попадайки в ръцете на добър изпълнител, тя може да прави чудеса, може да се свири почти всичко на нея. Сега стига да бъде премерено, стига да бъде направено с вкус. Разбирате, родопска гайда преди 20 години, когато аз съм бил детенце, се свираше по коренно различен начин. Значи всеки майстор я причупваше през душата си и отразяваше всяка своя мисъл с гайдата. Докато сега се свири малко по-масово, малко по... Всеки гледа да имитира майсторите и прочее. Но според мен по този начин се губи цвета. Трябва да има различни цветове в дъгата, за да бъде красива. Електронната гайда...
То не е ли, то вече не е гайда, разбирате ли, то не е гайда. Значи то всичко друго, освен това, което е правено някога, то вече не е гайда, то става друг инструмент. Отбележиш, това е човек, който преди два дена се е срещнал с гайдата, преди това е виждал пипове, но не беше свирил и за мен е огромно удоволствие, че се отнесе много сериозно, като зрял човек, а вероятно има и много силна музикална памет и успява да възприеме това, което му показвам. Този инструмент не трябва да свири само по концерти, а трябва да свири сред народа на увеселения, на сватби. Даже нас, за съжаление, напоследък и по погребение стана модерно да изпращаме с гайдата. Но гайдата трябва да звучи сред народа и това са точно такива музиканти, които са канени и свират. И така се утвърждават и повече се научават, защото вземат от хората. Неописуемо е. С голяма любов се отнасяме към него, с уважение към този стар инструмент, български се пак. От доста време свира, около 10-11 години. Започна в Смолен, в Джуфа, 1-2 години. После в Мочиловци имаше една школа. И така, продължих.